човек на преглед. Това ради ще свърши работа. Искам преглед да си го залепим на едно невонче. Що? Еми като тръгнем на хард, някъде палим тоя. Слепим си му тия, лесно се отлепват. Ага. И си тръгвам с тоя. Номерата? И номерата ги сменям. Номерата съм ги подготвил. Сменяем ми се вече. Пломбата ми е само, дах 5 лева на оня да ми направи само през това. Външна. А ако аз съм на по-леки с другото Исузо, защото онова, откак го направих, аз не съм го карал 5 км. Направиш слой на Гранда. И там може. Защото оня как съм го направил, ширители му, разширители, чисто нов съм го направил. От всекъде. И си играх и пребоени свах. Той няма забележка, все едно от магазини излиза. И сега да дойдем още първи път да го смачкам от дърветата, ще ми стане жало. Искам първо на по-леки разходки, така да го натряскам, да го прежалим и това пляс. Малко по малко. Ми е като това в началото, си нямах на идея какво е това хард. И си мислех, че тия дросни полянка, това е голема разходка. Но сега взеха да не ми харесват нещо. Така си. По черно, по чакъл, дрън, цялото прах стане, не какво е вътре. Офроуд, да, това с трабанче да им ще минем. И гуми трябва да видя какви искам да трябва да намеря едни широки джанти. И гуми искам да взема. Той ако ме слуша още много, ще му взема Silverstone. Обаче оня не е за това, ми си купуват по 2 комплекта гуми. И искам да вземем някакви, да не са толкова агресивни, които да стават и за шосе, но същевременно и да може да карат по такъв терен. Всичко е компромис. Да, Или правиш компромис по шосето, или правиш компромис извън пътя. По шосето искам да направя компромис. За по гората да са ми по-добре гумите. Но пък тия много шумат, тия много бучат. И Silverstone да дам 2000 лева за Silverstone и да ги карам по асфалта, те не върви. Защо? Какво ще ми стане? Не знам какво ще им стане, но със сигурност се изеждат по-бързо и ръбовете, ако им се заоблат, ще стават като тия. Тия като нови гуми, нещо